Така е, Жен. Коледата влиза сега в нашето студио благодарение на великолепното присъствие на Люси Дяковска, а тя ще направи подарък заедно с Плевенската филхармония и Националния филхармоничен хор. Дяковска, и аз се разчувствах и много се развълнувах. Нямам търпение отново да те видя на сцена, където ти е мястото. Добре дошла. Добре заварила. Да, ох, я се развълнувах малко. Великолепна е тази песен, а пък, както знаем всички, от 2019-та ти правиш едни великолепни коледни концерти, на които... 2018-та? От 2018-та. Да? На които хората и всички почитатели на музиката могат да се насладят. Нека веднага да кажа, 13 декември в Плевен. Ето сега в понеделник. 18 декември в зала България, тук в София, и на 22 декември във Варна. Така е, да. Вярваш ли в коледните чудеса? О, да, вярвам. Общо взето, всяка година си казвам, сега тук трябва да тегля чертата, трябва да си направя някаква равносметка. Усещам се, че винаги го правя, за съжаление, само по време на коледните празници. Може би трябва и по-често да го правя. Тогава може би годината ще бъде още по-динамична. Така. Макар че моите години винаги са много динамични и всяка година намирам някакви нови поприща, някакви нови неща, с които да се занимавам, тъй като застояването ми е много трудно. Категорично обаче, така последните две години бяха малко по-различни. Особено последната. Само два концерта си имал, и то единия в Германия с No Angels, единия тук в Копривщица. Да, така е. Да, така е. Така е. Всъщност от... Пее ли ти се? Много ми се пее, да. Аз си пея, нали, в времето, дори с дезодорант пея. Така. Нали, тази класиката, която всички казват, бе, заставам пред огледалото и пея с дезодоранта или под душа, но много е различно. Миналата година, да, по време на коледните празници нямаше концерти. Беше някакси доста по-трудна ситуацията с достъпа до залите. Много по-ограничен беше от сега, макар че сега, разбира се, пък ограниченията са по-различни за все още много голяма част от хората. Хубавото нещо е, че по време на всички концерти ще бъдат осигурени лаборатории за тези, които нямат зелени сертификати все още, да могат да си направят тестове на място. Ще спазват всички мерки, така всичко, че хората да са спокойни и да идват, включително и аз ще дойда тази година най-накрая. Най-накрая, да. Винаги пътувам по Коледа извън България, но този път ще имам възможност. Така е. Кажи ми, моля те, ти се връщаш от Германия. Толкова хубави неща ти се случват там с No Angels. Нека да кажем на нашите зрители, че вие получихте награда за цялостен принос към поп-музиката. Немската поп-култура, всъщност. Немската поп-култура. Да, това е малко по-различно. Колко голяма награда е тази? Какво признание е това за теб и, разбира се, за цялата група? Ние бяхме наистина в шахмат. Да. Да, 20 години не са малко, но никой от нас не си дава... всъщност не си дава сметка, че толкова много сме повлияли не една, може би не две, не три генерации от млади хора, може би от по-големи и по-възрастни хора в начина, по който се е развил дори техния живот по ред причини. Ние сме така първата група, която много неволно беше от различни миграционни бекграундс. Биографии, да. Биографии, да. Точно така. И културни биографии. Испания, Марокко, Америка, аз, България, Сенди, Германия. И това нещо категорично още началото на 2000 години повлия много положително върху много-много хора, които също бяха с мигрантско потекло и не намираха някакси начин да се впишат в немската култура, което в край
крайна сметка. Вие и за нас винаги е било... Път и начин към... Неволно. Всички, да. Разбираш ли, съвсем такава... неволно. И това нещо, тази награда всъщност е точно това. Чрез признание. Музика, чрез начинът по който си, чрез посланията, които през тези години ти си предавал, си повлиял много положително на тези хора, отвъд музиката дори. Аз като голям фен на No Angels, много съм щастлива, че вие отново се събрахте. И доколкото знам, 2022 планирате едно огромно турне. Да. Така ли е? Значи ние имаме 20 годишен юбилей, нещо, което наистина точно горе-долу до преди една година не мислихме, че ще изживеем. Тъй като много дълго време, четирите, ни беше много трудно да комуникираме поради ред причини. И много смешно на деня, в който моята майка си отиде, всички ми се обадиха. И това беше деня, в който всички някак си се събрахме. И малко след това направихме тази прословута WhatsApp група. Да. И започнахме да си пишем. Няколко дена по-късно вече беше първият ни Zoom. И видяхме, че... Че прошката... феновете са си фенове. Да, и че прошката е много важно нещо. И в крайна сметка 20 години No Angels е нещо, което малко групи успяват. Групи, които са кастинг групи, успяват да изживеят под тази му форма. И другата година ще имаме един много голям концерт, Open Air в Берлин, Вулхайде. Той е всъщност почти разпродаден вече, 15 000. И след това през есента ще следва 12 големи концерта, турне. И не знам, тази година беше прекрасна. Дни наред и месеци наред бяхме напред-назад по предавания, по радиостанции. Имахме няколко онлайн концерта, фотошутинги. Но в крайна сметка, нищо това нямаше никакво значение, защото това, което идва другата година, е най-хубавото нещо. Много, много успех пожелавам и на турнето и разбира се на всички коледни концерти, с които ще зарадваш всички нас в България, защото ние много си те обичаме и много се радваме. Очакваме те. Искам само да кажа едно нещо. Концертът в Плевен ще бъде с участието на общинския хор. Чудесно. Гена Димитрова, много е важно. Концертът тук в София. Домакини ще ни бъдат Националния филхармоничен хор с диригент Славил Димитров. А във Варна пък диригент ще бъде Георги Милтядов, който е един от аранжьорите. Диригент на другите концерти ще е наистина страхотният Димитър Косев. Така че ще ни очаква всички нас и разбира се публиката. Наистина един много хубави почти 2 часа. Много ти благодаря, Люси, за това гостуване. Ще се видим на твоят концерт. А това е Джери! Това е Джери, страхотен е. Джери Беляса. Беше цялото време при нас. Благодаря.